Груповата фаза вече приключи, това значи, че е време за финали. Вече започваш с 10 на финалите на световното и ние ще дадем нашето мнение за развитието им. Първия бракет Германия срещу Парагвай и Франция срещу Швеция. Доста хора тръгнаха вече да отписват немците след загубата им от Еквадор. Но те не осъзнават, че те вече си бяха класирани, съответно за тях този матч нямаше особено голямо значение. За Франция няма какво да си говорим, твърд фаворит са ни, че ще спечелят турнира до момента. Очакваме брутален осми на финал Германия срещу Франция. Най-вероятно това видео ще е качено след мача на Южна Африка и Канада. И би трябвало кленовите листа вече да чакат на осми на финала. Нидерландия и Мароко, ако трябва да сме честни, това ще бъде доста труден за прогнозиране матч. Това като цяло са два доста класни отбора, които впечатляват с играта си, ако трябва да сме честни. Нидерландия са ни лек фаворит, но не бихме залагали на крайен резултат. Защото е много възможно самата игра да се речи в продълженията към Португалия, Хърватия и Испания, Австрия. Като цяло и португалците и испанците са доста по-класни отбори от противниците си, така че очакваме да ги видим на осми на финал. Продължаваме с САЩ, Босна и Белгия, Сенегал. Американците играят много силно народна публика, така че очакваме да нямат проблеми срещу балканците. Белгия, Сенегал, още един двубой с участието на африкански отбор с трудно предричане на крайния резултат. Бихме заложили на изненадата Сенегал да се класира по-напред. Просто според нашето мнение, белгийците не впечатляват особено с нещо. Основните играчи отдавна са загърбили най-добрите си години просто. Ако в последния матч не играха срещу съперник като Нова Зеландия и Египет не бяха направили равен, дори най-вероятно и първото място в групата си нямаше да вземат. Продължаваме с Бразилия, Япония и Кот д'Ивоар и Норвегия. Представете ли с какъв осми на финал ще е Бразилия и Норвегия? Ние се надяваме тези два отбора да се срещнат, защото ще сътворят уникално футболно шоу. Въпреки, че не трябва изобщо да се подценяват отбори като Япония и Кот д'Ивоар, защото могат да бъдат доста костели в орех. Мексико, Еквадор, това ще бъде доста интересен двубой. Единствено накланяме везната малко към мексиканците, защото все пак са домакини. Иначе и двата са доста корави отбори. Дори еквадорците имат повече класни състезатели като единици. Но по-добрият колектив, бурните фенове и домакинския стадион на над 2200 метра над морска височина със сигурност ще бъдат в полза на Мексико. А Англия би трябвало да се справи доста лесно с Конго и да очаква победителя на осми на финалите. Аржентина, Кабо Верде и Австралия, Египет. Тук няма какво да задълбочаваме, просто очакваме Меси и Салах да се срещнат на следващия кръг от надпреварата. Швейцария, Алжир и Колумбия, Гана. Швейцарците излязоха първи от група с домакин Канада и са твърд фаворит за билета за осми на финалите, където като цяло мислим, че ще срещнат Колумбия. Сега ще ти кажа защо. Няма как да не се съгласим, че показаха изключително силна игра в групите. Завършиха дори преди Португалия, като в доста моменти от самия матч надиграваха Роналдо и компания, така че може да кажем само едно. Много добре си заслужиха победата. Напиши какви са твоите прогнози в коментарите, но първо не забравяй да влезеш